Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата поща. Митко Чакъров се интересува от това на какво се дължи бързината, която има Red Bull при смяната на гуми през последния сезон. Те правят действително най-добрите спирания в бокса за смяна на гуми от всички, примерно 9 от 10 случая печелят време спрямо съперниците си. Мисля, че и в класацията за 2020 година от 10-те най-бързи спирания в бокса за смяна на гуми, 8 или 9 бяха на Red Bull. Това се дължи на един много добре изграден екип, бих казал, специално в тази сфера, от страна на отбора в Милтън Кинс. Имат изключителен синхрон, който се постига обикновено с много сериозна работа години наред. И до някъде бързата работа в бокса е доказателство за, как да кажа, за един добре работещ отбор като цяло. Значи на този фон, специално през 2020 година, аз мисля, че по време на последното състезание в Абу Даби, дори коментирайки го, стана дума за това, че Ферари, примерно, изостанаха и в този показател, и то много сериозно през 2020 година, което е индикатор за един не съвсем перфектно работещ технически отбор. Така че при Red Bull нещата изглеждаха много добре. Просто групата механици и за двата автомобила е от доста години заедно и работят по един наистина превъзходен начин. Сега чисто технологично има някои дребни детайли, разлики в гайките, в изграждането на самия алгоритъм при смяната на гуми в различните отбори. Знаете, тези, които имаха проблеми преди години, променяха някои детайли вътре в връзката между главината, гайката и джантата и се получаваха нещата. Така че при Red Bull в тази технология нещата също са на много високо ниво, но общо взето това е един компонент от многото, които при Red Bull наистина изглеждат на изключително ниво. Години наред, ако помните, преди не толкова много време, Уилямс бяха лидери в това съревнование, но постепенно загубиха и това пак е един индикатор за това как отбора доста сериозно беше разтърсен с управлението на Пади Уол, с неговията различна визия и нещата не се получиха. Сега надявам се отново да тръгнат нагоре. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.